Добър вечер. Започва денят on air. Аз съм Ганиел Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцент върху актуалните теми. Очакваните назначения в регулаторите могат ли да катурнат с глобката, говорят професор Мария Пиргова и Валерия Велева и още. Какво ни е подготвила властта в новата 24-та година? Питаме политикът и дипломат Меглена Плугчиева. Истина или лъжа? Ще станем ли свидетели на най-големият бежански център в света? Ще разберем от Емануил Йорданов и Маша Алгафария на финала. Премълчава ли нещо правителството за Шенген? Коментар на Ивана Мурджева от партия Единение. Време е да започваме. Очакваните назначения в регулаторите могат ли да катурнат с глобката, говорят професор Мария Пиргова и Валерия Велева. Добър вечер, дами, добре дошли за много години. Добър вечер. За много години. Успешна нова година. Дай Боже да бъде такава. Започваме обаче с Шенген. Премълчават ли нещо управляващите? И така изглежда, че премълчава, защото една информация излиза от Вътрешното министерство на Австрия, друга информация излиза от българските институции. Има нещо, което не е доизказано. Нямаме официално в момента официално предоставен текстът на това споразумение, тази декларация, която подписаха трите страни. Политици от Австрия пускат някакви така постове във Фейсбук. Оказва се, че сме приели три или пет условия. Пет условия, доколкото знаем. Да. Отначало бяха три, сега станаха пет, в които има някои неща, които са притеснителни за българското общество. За сега българските политици единствено са, така са се фокусирали върху това нещо като мантра да казват. Нямаме договорка за връщане на 6000 мигранти от Сирия и Афганистан срещу въздушен Шенген. Без да обяснят тази цифра 6000 откъде дойде? Тя дойде от Австрийското външно министерство, не случайно. Без да обяснят, а какво точно сме се договорили? Ако всичко това, което е договорено по Дъблинското споразумение, то защо тогава влиза специално в тези клаузи? Изобщо има много неща, които не са ясни. Категоричен провал има в комуникационната политика на правителството по тема Шенген. Тази новина, която те искаха и искат да я превърнат в едва ли не най-големия успех на правителството, може да се каже, че е провал, защото ние не сме втора категория хора. Преди няколко още часа повече от Продължаване промяната излязоха отново с такава публикация. Било фалшива новина. Да. Добре да кажат коя е истинската новина, но да я кажат наистина с документи и с факти. Още нещо трябва да бъде ясно казано. Че нас не ни пускат в Шенген. Нас не пускат в Шенген, ако изпълним тези пет условия. А тези пет условия наистина означава връщане по Дъблинското споразумение на бежанци, които са минали от нашата граница, били са регистрирани тук, след което са се установили там. Как ще стане това връщане? Къде ще ги върнат? Те не искали да бъдат в България, професор Пиргова. Това е основното обяснение, което чуваме. Да сме били спокойни. Не, ние повече за нищо не можем да бъдем спокойни, но това, че властта постъпва по този начин, вече е маниер на това правителство и на това управление, на тази сглобка, споразумение или там. Те са убедени, че са се споразумяли за разпределяне на ресурсите и всичко върви върху споразумението. Те не се интересуват от реакцията на гражданите. Те не се интересуват от комуникационна политика. Те не се интересуват от това, че обществото се вълнува. Въобще, тук вече политическата власт все повече и повече се отстранява и, за съжаление, става се с усещането за стабилност. И тя е стабилна. Защото основните договорености са на лице, те вървят оттам нататък. Шенген, например, за правителството вероятно е подробност. Нали? След като се разпределят финансови потоци, Шенген е подробност. Но беше приоритет, да не забравяме. Не. Приоритет за пред нас, нали? И подробност за тях.
Ма подробност, ако става въпрос наистина за минимум 6000 сирийци, афганистанци. 6000, ами някои твърдят, че бройката е по-голяма. Беженските центрове са пълни. Можем, ето тук вие обявихте, че ние можем да станем световен център по емиграция. Едва ли ще станем световен център? Нали, има Италия, има и други страни. Но това, че ние се включваме в една нова линия вече, каквато е бежанската, е факт. Правителството ни дава всичко само за да е на власт и то го дава с ужасно лека ръка и без да прави абсолютно никакви сметки за последствията. Никакви. Значи, тук трябва да върват едни обществени поръчки, едни финансови потоци, да се делят на три. Това ще се види във всичките им стъпки през тази година. Защото няма и очертана съпротива, няма очертана опозиция, няма от какво тази сглобка, коалиция да се притеснява, да се при положение, че все по-стабилна. А къде е Мария изобщо? Габриел, госпожо Верова? Мария Габриел вероятно е в Франция, примерно. Хубаво де. Нали, защо не чуваме мнението на външния ни министър? Това е въпросът ми. Вероятно си е там вкъщи. Нали, тя не е тук вкъщи. Аз смятам, че Мария Габриел трябва да участва много по-активно в политическите процеси в България, да взима много по-активно отношение към това, което се случва в страната, защото тя не е само външен министър, тя е бъдещият премиер на България. И то след два месеца. И то след два месеца. И тя ще бъде питана по всички въпроси, а не само по външна политика, по председателство и така нататък. Говоря за европредседателство, тъй като нейният пост, първият и пост за тази година беше да похвали испанското европредседателство. Според мен, първият пост на един политик за нова година трябва да бъде обърнат към хората. Защото в края на краищата хората са тези, които ще издигнат на този после два месеца и тя ще трябва да комуникира с тях. А дали и ще трябва да комуникира на наистина на един нормален човешки език. Дали ще бъде? Да, наистина няма да има проблем по отношение на тази договорка в ротацията. Борисов няколко пъти го каза категорично и аз знам, че наистина Мария Габриел ще бъде следващия български министър-председател. Оттам нататък ще има промени в състава на Министерски съвет. Някои министри ще се разделят с постовете си. За това усърдно се говори вече половин година. Те даже са визирани. Министъра на здравеопазването, министъра на туризма, министъра на економиката. Още кой? 6-7 ведомства. Да. Здравния министър и така. Здравния министър, да. Забрави го. Него здравния министър. Те просто си знаят, че ще бъдат сменени. Но Асен Василев май ще остане на този пост. Аз даже подозирам, че Асен Василев ще се здобие не само с това, че ще остане на този пост, но ще стане и вице-премьер. Не, той е реалният министър-председател, да. Реалният гарант на споразумението и реалният разпределител на средства. Това е Асен Василев, така че властта е в негови ръце. А какъв формален пост ще има, то вече ще видим. Но Мария Габриел е един от примерите, както и Кирил Петков, за така нареченото двойно гражданство. Това не е гражданин на България. Какъв вице-премьер, какъв премьер? Тя няма отговорност пред тези граждани. Пред нас. Няма никаква отговорност. Това е двойното гражданство. Това е... ние ще видим нейната така, може би, дано не, но според мен безпомощност в секторните политики като министър-председател. Просто тя ще бъде безпомощна. Разбира се, Бойко Борисов е до нея. Няма ли... Това е гаранцията. Той да дърпа кунците. Той каза, той че няма е да подготвен. Може? Най-добре подготвеният човек. Кой? Борисов, той си го каза за този че пост. Той да, той да. И той же и реално ще го изпълнява. Мария Габриел ще фигурира. Ще е кукла на конци, това ли казвате? Тя и сега не е особено така реален вице-премьер или външен министър. Ние нямаме външна политика. Видяхме го и по отношение на Шенген. Колко сме абсолютно нефелни, дори да подкрепим Румъния, дори да партнираме с Румъния. Ние за нищо не ставаме в този Европейски съюз. Сега, бедата е там, че влизайки в въздушния и морски Шенген,
Не се знае колко дълго ще бъде това, защото Европейския съюз самият той вече е нефелен. Тоест в него течат едни процеси, които той не може да издържи без разделяне страните на две скорости. И в цялото това наше невлизане в Шенген не са просто вътрешните политики на Австрия и Холандия. А предстоящата реформа в Европа? Това е безпомощността на Европа, на Европейския съюз да реши своите структурни проблеми на съюз, въобще на политики, на външна политика, на отбрана и така нататък. Все по-усърдно се говори за тази предстояща реформа на Европейския съюз. Това предстои, да, и вероятно след май месец, след изборите, ние ще бъдем свидетели на много рязка промяна в отношението между страните върху компетентността, при гласуване. Европа на няколко вероятно скорост. Ще отпадне правилото за искане на единство при гласуване, ще станат мнозинства, ще се образуват мнозинства и така нататък. Ще отпадне зелената сделка. Ние ще бъдем свидетели на преобръщане там. Което обаче за нашите политици, сега управляващите имам предвид, няма никакво значение. Те са се уредили... Казвате, те си следват определена линия. Изнада ли, госпожо Велева? Те следват линията на сделката. Това е. За разпределението на баницата звучи грозно. А думите на Бойко Рашков изненадаха ли ви? Той каза, промените в Конституцията ни връщат в социализма. Ма защо ги каза сега? Защото... Защото не стана председател на КПКОНПИ. Какво правеше? Бойко Рашков е един от огромните виновници изобщо за разполагането на ППДБ или продължаваме промяната по-скоро в българската политика. Та той беше един от хората, които така им даде път, лансираше ги, дундуркаше ги, казано също на не много изискан език. И сега изведнъж, когато това, което те му бяха обещали, не се случва, той изведнъж става борец за правдата. Не вярвам в искреността на Бойко Рашков, макар че това, което той казва, има огромна доза, огромна доза истина. Искам още нещо тук да кажа по отношение на ротацията за бъдещата роля на премиера Денков, който ние всички виждаме, че той се провали като премиер. Тотално се провали. Няма ли да го видим отново в просветното ведомство? Ще го видим отново в просветното министерство. За мен това ще бъде един абсолютен погром, ако той се върне, ако академик Денков се върне в просветното министерство. Това за това усилено се говори от ден първи на този сигурно това, кабинет. Защото това е част от сделката при ротацията. Те няма къде да го сложат. Освен там. Вице-премьер по демографски това политики. И вице-премьер по демографските политики, където демографията става водеща в момента в Европейския съюз. Там ще потекат и много сериозни потоци, финансови потоци. И изведнъж отново в ръцете на господин Денко ще бъдат вкарани управлението на тези финансови потоци. За мен това не е възнаграждението за провала на Денков като министър-председател. Ами, отново се потвърждава това, че няма никаква връзка с нашето отношение. Нали, скоро едва ли ще има избори. Европейските избори така или иначе ще минат. Европейските промени ще се те няма течат, и да ги изкарат, ще... така ли? Моля? Не, те изборите няма да ги изкарат. Да те да ги местните не ги изкараха. Не. Нищо няма да ги изкара. Ако гражданите направят някаква активност да поискат нещо да поискат. Аз не знам, идват месеци, в които ще бъде действително трудно. Идват месеци, в които трябва да се действа по някакъв друг начин. Нали? Това, че са увеличени пенсиите, ми вижте демографски, какво става? Мъжете ще взимат пенсии 4 години. Средната възраст е 68,4 за мъжете. Вече паднала. Значи смъртността е огромна. Водим тази класация. Водим. Тук тези процеси ще се задълбочават, ако гражданите не поемат нещо, за което не се вижда никаква енергия. Не се виждат никакви лидери, не се вижда никаква опозиция.
не се виждат никакви нови така проблясъци за безвремие сега. Безвремие ли е това, на което ставаме свидетели? Това, не, това е унищожение на нацията, това не унищож... е безвремие. Да, това е унищожение на нацията. Не, това е геноцид, да. Това е, нали, това е нещо много по-голямо от безвремие. Силни думи използвате, геноцид. Ами, да, тя, госпожа геноцид, е шеф на Европейския съюз, както стана ясно. Вижте как в нацията няма никаква енергия, това за което казва професор Пиргова. Няма никакво желание за противопоставяне на това, което се случва. Може би това не са теми, които ги вълнуват. Как да не ги вълнуват? Това са теми, които опират до живота на всеки един от нас. И освен това, това опира до бъдещето, до децата ни, до това, което оставаме след себе си. Добре, ние сме си подредили живот. Какво оставаме след себе си? Каква страна? Разорена, страна обсебена от омраза и от агресия, от противопоставяне, страна, която икономически... Добре, казват по икономическите показатели... Ма хората не живеят по-добре, да. Казват, били сме по-добре, но хората не живеят по-добре. Ма вижте какво е в провинцията, вижте какво е в Северо-Запад. Смъртността за какво може да говори сама за себе си. Всичко. Това е страшно. Няма и нацията, обществото, няма съпротивителни сили, което е много страшно. Защото дори по времето на турското робство, когато сме били наистина в много така... То е да ги сравняваш двете времена, наистина е така малко повърхностно. Но тогава има някакви съпротивителни сили и си казваш, не, ние трябва да си вземем съдбата в свои ръце. Тук няма никакви съпротивителни сили. Аз прогнозирам, че по време на европейските избори те ще бъдат много, много жестоки. Токи изборите. Те няма да разрушат сглобката в никакъв случай. Но ще има много сериозна битка за това колко евродепутати ще изпрати всяка партия. Тук битката за второто място е много сериозна. Ако твърдим, че ГЕРБ ще бъдат първата политическа сила, според мен в битката за второто място ще бъде между ДПС и между Възраждане. С оглед на това, че процесите в Европа, в цяла Европа, в момента възход са всички сестрински партии на Възраждане. В цяла Европа. Да, и това е тенденция. Тази тенденция, тя няма как тук по същия начин да не се... Да не се отрази. А относно конституционните промени, сега възможният вариант да видим Десислава Атанасова и генерал Атанасов като нови конституционни съдии. Това е още една крачка към падението на нашата конституционност. Това са партийни хора. Много скоро ще го разберем. Единият от тях е партиен лидер. Партиен лидер Атанасов. Десислава Атанасова, втори човек в ГЕРБ. Това ли е ролята на Конституционния съд, който трябва да бъде над всички институции и да се произнася по конституционността на законите и така нататък? Това е вече падение на целия модел. Нали? Още една крачка към... Гласуваш си конституционните промени, после казваш, това не е противоконституционно. Разбира се, това противоречие, но никой не се интересува от това. Да, никой не се интересува. И това е свързано с това, че няма съпротивителна енергия. Няма. Ние не я виждаме, как да кажа, ние не виждаме някакъв проект. Сега хубаво ние анализираме, но ние няма каквото хубаво да кажем каква посока да дадем. На къде? Сега ние сме отговорни хора, но нещата са така задънени. И разбира се, задънването идва от близката война. Нали, нашия народ реагира така, като се свива в себе си, защото се чувства неясно, застрашено. Несигурността става все по-голяма. Значи, тая психологическа несигурност вече отрязва реакцията на липсващата на такава. Близката война не позволява, тя не показва, че трябва да бъдат нарушавани конституционни норми. Да сложиш партиен лидер за конституционен съдия е грубо нарушение на нормите на конституцията за разделение на властите. Те може са страхотните юристи, макар че не са показали такива качества. Но
няма как в тези 30 години няма нито един партиен лидер, който да е станал конституционен съдия. Това е просто абсурдно. Освен това, там конституционните съдии трябва да имат достолепие. Трябва към тях трябва с респект да се отнасяш. Те трябва да имат достоинство. Извинете. Какъв респект може да... Обществен респект може да събере Атанас Атанасов. Само си го представете това, човек, който е от времето на Тодор Живков. Е, добре, толкова ли няма в България юристи изтъкнати? Цялата е юридическа гилдия. Е въпроса. Истински юристи, които да станат конституционни съдии. Как така? Таймингът изглежда не случайен. За кое? 11 януари, тогава трябва да разберем кои са нови. Добре да разберем, ето ние си казваме, какво може да направим? Да кажем, че това, което не е грешка, това е гаф, това е погазване на Конституцията. И гаф е малка дума. И президентите, има такъв народ, Възраждане и БСП атакуват Конституционния съд. Те ще го като си осигурят мнозинство, какво от това, така ли? Но след този избор става безпредметно. И наистина държавата е в трудно поносимо състояние, защото хората страдат и на практика си отиват. Без здравеопазване, всичко се покрива, потулва. И тези двама души, Десислава Атанасова и генерал Атанасов, са отново символ на това, че сглобката е безконтролна, че тя се е разбрала, че няма какво да ги помести въобще. А ДПС, нека да завършим с ДПС, финални думи. Не с това, което чухме като изявление на Доган, как да го разчитаме? Певски и Чакъров. Певски и Чакъров, за мен това е силен ход на Ахмед Доган. Това показва, че Пеевски ще остане силният човек в парламента, силният човек, който контролира изпълнителната власт. А все пак Джевдет Чакъров, като човек, който стар депесар, ще бъде ще поеме структурите, но не само това. Има едно изречение на Ахмед Доган, което е много силно критично по отношение на ДПС и в момента то като че ли най-много вниманието ангажира на анализаторите за това, че ДПС се е превърнала едва ли не или има опасност да се превърне в партия за продан, казано. Това е много силна критика към Карадайъ. Това означава, че в тези 10 години, 8 години, в ДПС са се развили процеси, които заради това, че тази партия е затворена, но... Доган не ги ли е следил тези процеси? Трябва да приключваме. Явно не ги следил. Според мен, моята информация е, че той получи информация, когато правеше кастинга за кметовете. Той тогава разбра какво се случва в партията. Старите си приятели, с които тръгна през 90-та година. Вижда се, че това, което е ставало в ДПС, партия за продан, на кого? В мене възниква единственото усещане, че на Турция. На кого за продан? Това е логичният отговор. Благодаря ви. И ви очаквам отново. Да. Валерия Верева и професор Мария Пиргова пред Деня Тунер. Сега следват реклами. Вие останете с нас.